Добро утро на всички. Добро утро. Как сте след вчера? Супер. Доста беше така натоварена програмата вчера с прекалено много хематологични сесии. Затова днес ще ви разнообразим с нещо по-различно, един по-интересен метод за диагностика. Това е доктор Васил Маринов. Първата презентация, която съм виждала от него, беше през 2011 година. Мисля, че още 10 години преди това се занимава с този вид диагностика. Колкото аз имам информация, работил като интернист на няколко места в България, дори в момента работил и в Пловдив, и в София, като с термовизията. Така че за мен е много голямо удоволствие. Миналата година не можахме да се стиковаме, тъй като беше много зает. Още от тогава имах идеята да ви го поканя, да ви разкажа за този интересен метод. Някои от нас сме го ползвали. И доктор Васил Маринов. Здравейте! Сега, накратичко, понеже много може да се говори по самото изследване, ще ви запозная с принципи и начини с ефект, евентуално лечебно, диагностично по-скоро, към различни здравни състояния. Иначе, че стана дума, близо 20 години, те станаха сигурно и повече, за съжаление, вече остаряваме, но занимаваме се с въпросната термовизуална диагностика. Изследването се базира на нормално за всяко живо човешко тяло топлинно излъчване, само че не ще да приключи страницата. Само че излъчване, което е в невидим за окото инфрачервен спектър. Апаратът е пасивен приемник, така че не третира пациента под никакъв вреден начин. Спокойно се гледат бремени и малки деца. Някои се опасяват, когато не са чували, дали се влиза в някакви тръби и така нататък. Няма такова нещо. Прави се всъщност едно поетапно заснемане на тялото. Почва се от глава, гърди, корем и така нататък. Всичкото това, между прочим, се запаметява. И съответно вече записа, който съм направил, гледам, коментирам на глас. В крайна сметка всичко по-важно от това, което казвам, пише на едни такива бланки. А вече отдолу завършвам и с конкретна препоръка. Ако се налага, дали за някакво мнение от колега, дали за някакво изследване. Иначе хубавото казах, че апаратът архивира. Това, което снимам, може да се ползва в следващ момент за проследяване и развитие на ситуация. От друга гледна точка може да имате в предвид, изгледат едни шарени картинки, на които всъщност всеки нюанс е топлинна стойност. Тя се мери. Така че оценката дали в момента или в динамика е цифрово. В смисъл, базата от някакъв преглед може в следващ момент да бъде съпоставено като развитие и казах цифрово. Така изглежда камерата, която е вързана с софтуер към лаптоп. Сега някои се притесняват. Дали мъже, жени, няма значение. Аз съм с гръб през цялото време към пациента. На мене ми трябва кадрите, които виждате, да гледам и после да ги коментирам. Сега, в тази ситуация казах абсолютно безвредно, но по-важното е друго. Тук може да се коментира много по-достоверно процес. Значи, ако, да кажем, познати изследвания от типа ехограф, мамограф, рентген, скенер, дори ако щете, всичко това са структурни изследвания. Виждат промяна в архитектоника на даден орган. Силата на термографа е да коментира процес. Не, че не може да се види дали някаква кистозна показаност гърда или миомна матка и така нататък. Отделното изпреварващо могат да се хващат отклонения. Даже към края, ако остане време, ще покажа кадри интересни. Иначе в случая като визуализация тук има съпоставка как изглеждат нещата термографски на кадра горе в ляво и вече са поставени към патология тук. Лява гърда проблемно, метаболитно активно, с ядрено-магнитен резонанс, ултразвук и така нататък. Казах, силата на изследването е в процес и по принцип тук се внимава с топлите находки. Ако си представите от различни палитри,
които могат да бъдат видяни на тялото, без значение. Сега апарата, с който работя, аз е нов. Той позволява по-различни шаренки и цветова показаности. Но казах, всичко е на топлинна стойност. Търси се всъщност ненормален топлинен ефект, за да се прави какъвто и да било коментар. Ако, примерно, здравото тяло се показва в една сравнително топла, нормална все пак показаност, така не край, топлокръвни сме, има, примерно, зони, които естествено са в студено. Коса, да кажем, вежди, мигли и така нататък. Дрехата, ако щете, като изолатор. Има нормално топли участъци, да кажем, там, където има съдови сплетения по-повърхностно, примерно в основите на носа, странично шийно, подмишници, мерени с температура. От тук нататък се търси ненормален топлинен образ, за да се прави къвто и да е било коментар. Така че от една страна и хубавото и лошото, че всичко, което казвам, трябва да покажа. Няма как да се съгласиш на сила с пациент, с колега да сочиш някъде в нищо. Друг е въпросът, че пациента реално вижда току-що заснето глава, гърди, корем и съвсем адекватно почват да питат защо тук е така показано, там онака. А иначе тук е изброено накратичко като приложение в какви посоки може да се ползва. Разбира се, най-приятното е, когато се прави като чиста профилактика. Дори пациента да няма никакви оплаквания, по принцип препоръчителният интервал е на 6 месеца. Другото, което все пак е важно, аз пропуснах май да го кажа. Виждате едни шарени картинки, може и предния кадър преди малко с гърдите. Тук да речеме. Сега в тази цветова палитра, защото те казах могат да бъдат най-различни, топлото е в жълто към червено. Най-топлото е в бялата показаност. Да речем в случая един топъл ефект горе, странично шийно или под мишници, казах нормално съдови сплетения, под гърдата това си е механично задръжна топлинна стойност от самата гърда. Но примерно две зони има тук, които към гърди могат да се изкоментират. Специално проблемна е лява гърда в случая. Тези студено показано синьо в случая долни квадранти гърда, те не са интересни, така да се каже, термографски. В смисъл, всяка доброкачествена промяна, дали ще е фибром, липом, аденом и така нататък, те са като изолатор. Топлите находки с тях се внимава, в случая една метаболитно активна показаност лява гърда. Иначе дори пациент, който да не е запознат с изследването, веднага може да каже, ама защо едната гърда е така показана, другата по съвсем различен начин. Казах, всичко е цифри, мисля, че нататък има кадри. Може да се измери топлинното отклонение, което се вижда към даден проблемен участък от тялото. Примерно, загражда се определена зона, софтуерът позволява, веднага излизат едни кръгчета, синьо-червено. Червеното показва къде е най-топлото в района, който е заграден. Синьото къде е най-студено. Но освен, че показва, мери и изписва в градуси. Веднага излиза, примерно, да речем 36,2 стойност. Даже ако се настъпи един от двата триъгълника, вече излиза примерно 36 градуса точка и след това 16 знака. Което вече е прекалено, това са милиарди от градуса, но идеята е, че примерно, видяли сме нещо възпалително. Пациента почва антибиотик. Идва контролно в следващ момент. Занижението в цифровото показване всъщност ще илюстрира добрия терапевтичен подход и тенденция към нормализиране на проблема, който се следи. Каквото и да следим, нежелателно е покачването. Ще означава, че ако има лечение, не дава резултат, процесът се развива агресивно и трябва да се търси друго поведение. Иначе, казах, изпреварващо могат да се хваща отклонения. Едно от така категорично признатите достоинства на изследването може да бъде патология гърда. И тук са описали, защото един онкологичен проблем, гърда примерно, не е грип. Днеска някой ни киха, утре сме болни. Той претърпява някаква еволюция с години дори като развитие. И примерно описано е във времето, макар и статистически, тази статистика, между прочим, не е моя, след старта в една израждащо посока, че този процес вече може на втората година при 256 ракови клетки да бъде засечен термографски с един топъл ефект. Значи, това състояние се засилен метаболизъм, агресивно развива се, богато кръвоснабдение, съответно са в топлата палитра. А сега някой ще каже, те мамолозите, ако ме чуят, ще тръгнат да ме не чуват.
Но не е моя статистиката. Чак на 7-та година този процес, то всъщност не е процесът, формацията вече се вижда мамографски. В смисъл, когато стартира такава позиция, такъв процес, той се предхожда от едно съдо-ново образуване, едно тъй наречено ангионеогенеза процес, който естествено като богато кръвоснабден ще бъде в топлата палитра. Но чак когато се оформи тая туморна маса, тя вече се засича мамографски. Друг е въпросът, че примерно да се види бучка гърда, примерно. Все пак първо трябва да бъде достатъчно голяма, достатъчно плътна. Иначе, примерно, мамографски лъча минава и не я отразява. Но засечена все пак това вече е един късен стадий. Тя съветват жени да си палпират гърди и така нататък. Когато се опипаш някаква формация, отидеш на лекар, хубаво, разбира се. Но това не е ранна диагностика. Сега нещо се разприказах много там около посока. Може ли следващо? Сега тук са показани различни варианти как могат да изглеждат отклонения. Примерно, разбираем, ако има някакъв зъб изваден, това ще се е травма, ще боли, ще се подуем така нататък. Ако имamo някакъв абсцес, гранулом, включително тук ще бъде по-топло, ще го усещаме, може и обща температура да дигнем, но в случая няма цифри, но примерно преди екстракция на зъб и как изглеждат нещата тук се виждате цифрите, само че аз от тук не ги виждам хубаво, че забравих си очилата. Същото е и тук. Измерена е топлинна стойност, вече в тази посока, назално, в основата на носа, имаме разлика ляво око. Измерена стойност за дясно 34 градуса и 3 десети, в ляво, което е проблемното, гъбична язва 35,5. Сега някой пък, между прочим, може да каже, ама 35,5 не е ли ниска температура? Значи имате предвид това, което тук се засича е кожна температура. Представете си като един вулкан. Като наближите към кратера, ще има димове, ще ни стане топличко и т.н. Но в дълбочина може да си представите колко голяма е температурата, за да избие отгоре да я усетим. Но казах, ако примерно е програмата, тази стойност може да бъде засечена в хилядните, за да не стане скучно, може да следваш кадър. Сега, различни ситуации, примерно разбираемо, когато търсим някакъв възпалителен процес, той да е в топлата гама, в случай една топла показаност около носа, устата с продължение фарингеално. Иначе по принцип тази топла показаност не трябва да я има. Как изглежда един ринофарингеално възпалителен процес? Сега този кадър тук, между прочим, аз даже имам и по-интересно, но няма значение. Плоскоклетъчен карцином. Пациента е сниман странично шин, но това е негова дясна половина. Това удебеление, което и външно ще го видим в средата. Но ако беше без този заградно топъл вал, щехме да търсим някакъв банално, дали кератом или каквото и да било, липом, ако щете образование. По-интересното и по-важното тук е топлия ефект, който се вижда заградно около формацията с продължение надолу. Тук все пак има лимфен басейн, което означава, че лимфа система реагира. А иначе, примерно, ако си представите, че има някакъв кожен карцином проблем. Видимо, представете си го, той може да изглежда така. Само, че ако се направи оперативна интервенция и се отстрани само тази проблемна зона, видимо окомерно, няма да е достатъчно, защото тук се вижда разпространението инфилтративно около формацията, в червено показано. Или, примерно, представете си, че нещата изглеждат така като разпространение. Това е хубаво и важно, защото в такива ситуации, да кажем, хирургите се опитват да отстранят възможно най-дълбоко и най-встрани. И така и трябва да се махне не само това, и този участък, който е инфилтриран с ракови клетки и така нататък, за да има надеждата за един по-траен ефект. Може нещо следващо. Различни ситуации. Примерно, да речеме, за кръвообращение, съдови проблеми, лява ръка, четвърти, най-вече пети пръст, виждате как изглежда пръста все едно като скъсан, толкова е студен, че апарата не го засича към крайни фаланги. Тук вече една изстудена показаност периферия. Различни неща могат да влязат в обяснение и бюргер, ако щете, но скоро имаше, между прочим,
скоро, поне година, едно предаване на професор Иво Петров беше ми интересно за приложение на термокамера при съдови заболявания и показваше кадри с преди и след. Тук в случая не е преди и след, показваме е пациента снимано в тилна позиция и тук вече фронтално показано. Лошия кръвоток периферия и оттам студената палитра. Разбира се, че тук може да се търсят освен съдово обяснение с вариации на холестерол, кръвна захар, ако щете, но това ще се види примерно кръвна захар, ако се снима директно панкреас. Може да нещо следващо. Сега казах разбираемо, когато има възпалителен проблем, в случая възпаление жлъчен мехур, разликата дясно подребрие, която се вижда, ако сравняваме ляво-дясно, или пък от тук вече един хашимото, така наречен, с възпаление на каротиса в дясно. Сега по принцип хашимото автоимунно състояние, но то не е същинско хипер или същинско възпалително. Там е автоимунен ефект и заради това е в една сравнително по-топла палитра. Тук е избран кадър, все пак да е малко по-натрапено визуално. Притеснявам се времето, доколко ще стигне, така че давай нататък. Има. Добре. Сега, просто като съпоставка, тук е използвана друга палитра, може да имате предвид, примерно в този вариант. Здравото тяло, казах, се показва в една сравнително хомогенно топла, в случая зелено представена версия. Топлият ефект под гърдите е нормално и като цяло почти изравнено показване. В интерес на истината, лява гърда има някакъв дискретно топъл ефект, който може да се проследи. Но понеже е адски злопаметно тялото, може да се наблюдава ехоефект от стари здравни събития, примерно като нещо фрапантно, с подобен образ, само че за дясна гърда. Като излезе и питах пациентка някакъв стар проблем, нещо маститно, възпалително, дясна гърда дали имало, жената потвърди. Около раждане на дъщеря й, гърдата се възпалила, направила абсцес, наложила се инцизия. Само че към момента на прегледа дъщеря й вече на 40 години. Адски злопаметно е тялото, което не е толкова важно, по-важно е друго. Изпреварващо могат да се хващат отклонения и в тая посока ще кажа допълнително. Сега вече тук може да имате предвид, прави се, казах, едно поетапно заснемане на тялото. Гърди специално могат да се гледат и ги гледам в различни позиции. Не е достатъчно понякога само в фронтална позиция или само леко диагонално. Може да се снима долу-горе, така изглежда моята камера. Пациента може да застане в един момент и така, за да се види и тази зона по-натрапено показана към апарата, защото представете си, че това е гърда. Ако имаме някакъв процес, особено при някакъв по-обемен бюст, който обаче е разположен във външната страна, ако така застана и пациентката към апарата, той ще бъде най-натрапено показан. Ако жената застане така, той ще остане скрит. Ако тук има включително по-плътна фиброзна тъкан, липом и така нататък. Заради това от различни ъгли. Иначе в случая отново как би изглеждал един метаболитно активен проблем. Рак, да го кажа директно, лява гърда. Отново като съпоставка, така би изглеждало нормално сърдечното паракардиално показване, докато в тази зона тук, ляво специално, виждаме една изразено студена показаност, търсейки някакъв забавен кръвоток. Аз в такива случаи пиша смутена циркулация с сърдечно-съдово обяснение, търсейки го. Просто находки, най-малкото, които задължават да има насочването, ако аз не съм в компетенцията да се произнеса като крайна диагноза, да има насочване, дали мамолог, дали кардиолог. Било, между прочим, пациентка да ми казва, била при мен, идва, станала доволна, след време води свекърва, съпруг и т.н. И в един момент ми казва, аз съм и забравил, но от предишния преглед каза, видяхте нещо на шийка матка. Оказало се полип. Значи, там пък, примерно, може да има някакъв такъв елемент на двуумение. Както една банална раничка, която е една хипертрофия, отплътнение на лигавица. Така ще изглежда една горена раничка,
цикатрикса. Виждали сте как изглежда след изгаряне някакво кожно, дори след години. Един полип ще бъде също в сходен вариант, но категорично всичките тия находки ще бъдат показани в студената палитра. Докато обратното казах, внимава с топлите находки, израждането или тенденцията в такава посока са в другия режим. Примерно, ако тук условно го разделим студено-синьо и топло-червено, така че категорично апарата ще каже, че там няма нито възпалително, нито онкологичен процес. И аз примерно в такива случаи казвам, когато прецените дали ще е след месец, дали ще е след 5, но съвсем спокойно за уточнение, да кажем, гинекологичен статус. Между прочим, казах, това е листа, на който пише отгоре накратичко по-важното и завършвам с препоръки. Дали мнение от колега, дали някое изследване. Когато става дума за колеги, аз съм си много мнителен, признавам си, предпочитам да казвам имена. Не казвам вървете на гинеколог, па на кой попаднете. И тук се сетих гинеколога, който аз препоръчвам. Дълго време нямах добър диагностик гинеколог. Впечатли ме не чак толкова сложна ситуация, но пък интересен казус. Пациентка, на която коментирах миома. Като контра, вчера бях на гинеколог, каза, че ми няма нищо. Същата жена се обади след около 3 седмици, е била на друг, който е потвърдил. Стана ми интересно, записах си име, събирах впечатления, колеги, пациенти. В крайна сметка реших, че това е моят човек, диагностик, гинеколог. Защото все пак и при тях си има профилиране. Знаете, една жена, която е раждала, влюбва се в гинеколога, който е израждал и си ходи при него. Лошо няма, но всеки си има някакви сфери на интереси. Един изражда, друг хирургия, трети инвитро и така нататък. Може би следващия. Сега, това са по-маловажни ситуации тук, да речеме. В ляво различни визии в локация шиен отдел. Между прочим, тук търсим възпаление от зъбен характер, но с тази показаност, нещо сходно последно съм го оставил. Иначе отново различното показване скапуларен отдел. Това тук не му е местото. Този натрапен от топъл ефект, така би изглеждал един рак, меланом. Следващ кадър. Тук, примерно. Сега няма цифри, но добре се вижда. Пак такава меланом история. Един и същи пациент, снимано в гръб. Виждате колко разпространено показано процеса на първия кадър. След лечение, което се провежда, дали химиолуче, вече концентриран образа, пада най-малкото като площ, така че в случая търсим един добър терапевтичен отговор. Иначе по принцип кадрите, тези да ги нарекат са като базови, има един по-скринен кадър, може да се чувърка, така да се каже, за да се направи някакъв образ по-натрапено показано. В случая десен крак около и над коляно, една варикозна показаност, с третирането на образа, вече по друг вариант светово показано. Отново, как би изглеждал онкологичен проблем, пак лява гърда. Отново едни венички тук варикозно показани, кадъра преди и след лечение на същия пациент. Просто разликата според мен е очевидна, но тя казах най-вече важното е цифрова. Не е толкова, може би, интересно. Нататък в случай една травмична показаност от дясно подребено надолу по хода на уретера, като тръгне някакво камъче, драскайки по стените на уретера и оттам прави един травмично топъл ефект. В случая една множествено артрозна артрит, съчетана история ставно, най-вече в основата на палеца лява ръка, която е от моята страна. Сега понякога, между прочим, може да имате в предвид ревматоидна проблематика, типа на ревматоиден артрит. Доказва се изключително трудно. Там е вече най-вече лабораторно изследването, а пък дали с усещане от... Това може да е всъщност полезното.
При ревматоидна проблематика водещо са костно-ставните оплаквания на пациенти. Най-често са свързани, примерно при ревматоидния артрит, с някаква сутрешна скованост към ръце, пръсти, фаланги. Като се пораздвижи малко човек, вече към средата на деня усещанията отминават. Но, примерно, когато човек има подобни оплаквания, чудейки се какво да прави, тук вече би била полезно изследването, защото може да се ползва в включително неясни болкови състояния. Защото, примерно, може да бъде и банално с ушипяващ ефект, да кажем. Може да бъде свързано с някакъв инфектен артрит. Примерно, проблемно синус и зъби по кръвно-лимфен път могат да дават един вторичен артрит. Може да бъде свързано, между прочим, и с отклонения в, да речем, функция на щитовидна жлеза и така нататък. Така че хубавото на изследването, че позволява един голям обхват и дава възможност за една така доста пространно замислене материал, за да се търси обяснението и на даден проблем. И принципно, когато дойде пациент при мен, аз, освен име, записвам отгоре някакви съкръщения, между прочим, гледам да не пише имена на фамилии, как съм го запаметил, но правя един кратък разпит, една къса анамнеза. Имате ли някакви оплаквания, нещо неясно като усещане и така нататък. Свикнал съм по навик да имам някаква нагласа. Значи в медицината има един стар автор, който казва: добрата анамнеза е половината диагноза. Сега, когато се изграда някаква така нагласа за мислене, за да търся обяснение от проблемите на пациента, които съобщава, вече търся го като потвърждение от апарата. Така че се разсъждава в тая посока. Друг е въпросът, че различно. Има пациенти, които идват с недоверие, ако щете. Да речем, и вече така емоционално стресиран, не им се говори. Някой пък направо казва: докторе, вие ще видите, вие ще кажете. Добре, може и така. Пациента може да е глухоням, има си снимковия материал. Аз задачата ми е да го интерпретирам правилно и да си кажем: не, той за това е дошъл. Малко се отклоних. Нататък може ли? Отново, тук в случая, освен лумбална симптоматика, този срамично-топъл ефект, значи когато има износен крощел, стеснени между дискови пространства, шипчета, всичко това дава един триещо топъл ефект. Но в случая по-важното е друго. Една бъбречна инфекция, предимство десен бъбрек като показване, много добре се вижда преди и след проведеното лечение. Нямаме го вече този образ, който излиза. Иначе тук разбираемо, понеже говорих преди малко за ставни проблеми, разбираемо, ако нещо си паднал, си се ударил, да се подуе коляното, да се зачерви, да болезнено и така нататък. Един травмичен ефект, ляво коляно. Сега, този кадър вече може би по-скоро към вашите така травни състояния ще ви е по-интересен. Пациент снимано странично, ляво-дясна половина. След това, което заслужава внимание, този топъл ефект към края на зъбна редица ляво, дясно, извинявам се, на пациент, включително подчелюстно. Сега има някакъв подобен ефект и от другата страна, между прочим, но първото, което е, веднага може да си дадем въпроса: защо имаме такава бурна реакция от активно лимфно показване подчелюстно, включително дясно спрямо ляво. Визуално, някой ще каже: ма той тук долу горе също. Но ако погледнем цифрите, измерената стойност в дясно 34,9, вляво е 34,1, най-топ. Значи тук имаме 8 десети, за които гони градус разлика, която трябва да има обяснение. Иначе в случая пациент с уточнено хистологично лимфом има, сега знаете сигурно повече от мене, Ходжкин, не Ходжкинов, отделно пък те могат да се разделят и в групи като степен на агресия. Отделно обаче могат да бъдат, освен с
локация лимфни възли да засягат екстранодално структури. В случая проблема е бил назално отстранено, но пък тази съпътстваща лимфна реакция, която се вижда, от една страна нормално в такива ситуации, но вече би било хубавото дали след химиотерапия, примерно да кажем, това нещо да се съпоставя цифрово. Представете си, че това е базовия кадър, същия пациент в същата позиция го снимаме след проведено лечение. Падежа в показването. Това ще бъде критерия да търсим добър терапевтичен отговор. И следващия кадър. Сега тук вече този кадър, същия пациент, казус. Защо имаме този натрапен топъл ефект стомашно? И, примерно, айде лумбално, по-скоро тук, ако търсим моето мнение, че това, което виждаме, този натрапен топъл ефект лумбално е с лумбална проблематика, радикуларно усещане, някакви болкови и така нататък. Но тази стомашна показаност тук, тя все пак доста натрапено изглежда. Между прочим, това отдолу някой ще каже, ами тук има. Това е фалшиво механично топъл ефект, дрехата, която е мачкала тялото. Ако се изчака малко такъв тип фалшиви въздействия, с времето стават все по-дискретни. Горе стомашно, търсейки обяснение. Понеже казах, може да има извън лимфна система продължение. За лимфом говорим. Дали ще бъде черва, дали ще бъде гърда, дали ще бъде бял дроб, дали ще бъде стомах, дали ще бъде костен мозък. Този образ заслужава внимание. Сега лошото е, че примерно, ако отиде на гастроентеролог, освен гастроскопия, няма как да се потвърди проблем. Да речем, защото тук, примерно, диференциално може да се мисли и за един по-изразено ерозивен ефект. Предимно дуоденално е показването. Но пък друго ще кажа. Това ме подсеща може би 20 години назад. Аз по принцип съм от Русе роден. Живея в София от 60 години някъде. Но родаен в Русе. Моя война, Бог да я прости, доведе ми нейна близка, която беше след операция гърда. И излезе една натрапено, нещо подобно си представете, показано стомах. И я питах, стомах, някакви оплаквания? Не. Болки? Не. Киселини? Не. Сега сигурно съм говорил гастроентеролог, някакво уточнение, наблюдение и така нататък. Позабравил съм, защото вече минаха доста години. Но децата бяха малки, може би след 3-4 години, не помня точно. Бяхме на морето, реших, айде да обиколя, да си видя роднини. И война ми в един момент ми казва, абе, помниш ли тази жена, която ти е доведе? Викам, да, какво? Ми вика, направим с тази стомаха. А изрично я питах, някакви усещания, някакви болки, не. Но пак казвам, това не е нещото, което кихне на някой и на другия ден сме с грип. Отнема време. Дори без болкова симптоматика, заслужава внимание, внимавайки с топлите находки. Примерно, най-малкото гастроентеролог, уточнение, вече по негова преценка, дали ще прави ядрено-молитен резонанс за уточнение, т.н. Другото, което може да се направи, втора контрола, покачването, цифрово говоря, не визуално, ще бъде критерия да търсиме процес в развитие. И може ли последния сега? Сега, казах, изпреварващо могат да се хващат отклонения термографски и примерно като ситуация, това е бланка на пациентка, на която съм писал, за да не се вижда фамилията, съм сложил визитката. В коментара към нейния преглед съм писал суспектен тиреоидит, а отдолу смутена функционална активност на панкреаса. В крайна сметка, като заключение съм завършил. За проследяване, периодично, обърнете внимание, не еднократно пускаме ТСХ и забравяме. За наблюдение в посока щитовидна ТСХ, кръвна захар. Сега този преглед е правен на 15 декември 2020 година. Същата стела донесе новите изследвания повод да се видим, само че вече 24-та година.
Тук вече някой е заграждал антителата на щитовидна тати и мат, които са нагоре. Заградена е и кръвната захар, също нагоре, а не е обърнато внимание на хома индекса. 2,4 трябва да е макс, 3,07, така че има неща за размисъл, вече потвърдено лабораторно от ендокринолог. А сега, понеже някои са ме питали, ама как така? Видяно ушким термографски, пък всъщност лабораторията не го показва. Сега, ако се опитам така да кажа по-простичко да ме разберете. Представете си, че имате един стар автомобил. Тръгвате по магистралата за Пловдив, равен път, хубаво, колата си върви перфектно. Някъде към Вакарел, нагоре по нагорнищо, давате газ, ама тя нещо не дърпа. Няма мощност. Нещо подобно си представете. Дори като тенденция, смутена функционална активност, сиреч, усеща се, че органа, който се коментира в случая панкреас, малко претоварено му идва на нагорно и се очаква да прави проблеми. Или май нямаме друго заказване. Ако имате въпроси, благодаря. Ще ви пожелая да ви виждам профилактично, за хубаво да бъде. По принцип, между прочим, стандартно е на 6 месеца. Такава камера, какво мислите по този въпрос за такова нещо? Да. Секунда, че сина е... Аз имам подобно на моят телефон, а това е допълнително. Върши ли работа или не? Като за базово, да. Така, да преглеждам жените. Аз с подобно разбирам дали свършила разходката с моето куче, като е вечер и не виждам. Аз гледам водопровода и парното си гледам. Много е добро за радиаторите, дали се отопляват равномерно. С голяма разделителна способност е камерата. Каква е резолюцията? 640 на 480 ли беше? Да, имате ли визитка? За съжаление, съвършено. Да, снимам една, да. Ама аз телефона ми се зарежда. Ще ми снимаш ли после да ми го пратиш? Да. Ще телефона ми се зарежда. Аз имам един въпрос, понеже аз съм бил при вас преди време, тогава споменах, че в принцип е хубаво да имате, когато правите проследяване, една горе-долу нормална снимка, да речем, на човек в нормално състояние, за да може, когато след това, след време на правите проследяване, да се види дали има структурни изменения. Да речем, че ние, когато постигнем ремисия след лечение, живот, здраве всички. И тогава отнема известно време с тялото да постигне нормално състояние, някаква хомеостаза. А колко време горе-долу след края на лечението би било добре човек, примерно да дойде при вас и профилактично, ако реши да се проследяване след това? Значи, принципно няма проблем, може по всяко време. Само обаче може да имате в предвид, ако е правена лъчетерапия, примерно, това си е едно кожно изгаряне, което съответно ще даде един натрапено странично топъл ефект. Там вече трябва да се изчака поне месец някъде да отшуми този фалшиво, то не е фалшиво топъл ефект, и да остане вече самия процес, който търсим за обяснение в дълбочина. Иначе по време на химиотерапия, тук го няма как да го покажа, може, понеже някои жени са напитали, да кажем, за химиотерапия гърда, преди след химиотерапията ли да дойде или след. Най-доброто, разбира се, да го има като запис с проблемата гърда видяно преди, за да може след химиотерапията, ако се направи втора контрол, вече да отчетеме динамиката. А след петскена? Сега... В смисъл, дали там дава някакви топлини? Може, значи по принцип... Колко време трябва да мине, за да дойде, например, след петскена? Сега първо да кажа, аз съм си много мнителен, признавам си. Понеже битува мнение, правиш, да кажем, скенер и край, всякакви неясноти отпадат, диагнозата е категорична. За съжаление не е така. Важно е, разбира се, и апарата, важно е още повече и кой гледа. Но, примерно, ако приемеме, че няма никакви недомлъвки, недоизказани мисли от коментара от ПЕТ скенера, стандартното може да бъде отново тия 6 месеца, за които говоря. Иначе, понеже говорим за изследвания, питали са ме пациенти да нося ли някакви изследвания. Значи,
изследванията де-факто не ми трябват. Мен ми трябва пациента. Но по принцип съветвам, когато има някакви изследвания, да се вземе, защото, примерно, да кажем тук преди малко на ситуация за кръвна захар. Като питам някой кръвна захар, колко ви е? Добре, колко точно? Не помня. Инсулин или хома индекса гледан ли е? Не знам. Ако тези неща ги има, аз хома индекса ще го сметна веднага на момента. И от тази гледна точка изследванията могат да ми бъдат полезни, да не се правят излишни изследвания, доколкото може да се вярва на лаборатории, защото и там, за съжаление, разминавания. Аз имам и друг въпрос. Да. Ако се приемат някакви лекарства, това по някакъв начин ще се отрази ли на термовизията? По никакъв страничен начин. Добре. Единствено може да се търси след или преди прием промяна и развитие. Да, но вие това ще го снемете от анамнезата, която ще направите. Пациента ще даде информация. Някои могат и да не дадат. Но за мен ми трябва картинката тук. Да, вече с цифровото и показване. Мога ли аз да попитам нещо? Да. Във връзка с заснемането преди и след, ако пациента в момента е в началото на имунотерапия, т.е. изпуснали сме момента преди, сега късно ли е да се направи някаква такава преди края? По принцип не. Но, примерно, представете си нещо банално. Пациент от, примерно, 3 месеца държи някаква температура. Ходил на джипито, изпратил го еди къде си или не го изпратил, изписал антибиотик. Температурата стои, дали му втори антибиотик. Пак с някакви такива подобни оплаквания, трети антибиотик и той идва при мен в момент на прием на антибиотик. Значи, когато има някакъв дори неясно възпалителен процес, все пак предполага се, че насляпо, макар този антибиотик ще даде някакъв потискащ ефект. И примерно, от тази гледна точка, ако антибиотика се взима примерно от вчера и пациентът идва днеска, няма да има никакъв допълнителен проблем. Но ако примерно той го взима от една седмица, очаквано, че макар и насляпо дадено, въпросният антибиотик ще потисне процеса, може да покаже едно по-дискретно, примерно като визия и стойности представяне тук. И това вече да лъже дали някакъв хроничен процес, дали нещо прекарано, а не е проблем. Но отново записа, съпоставките, примерно спира антибиотика, след време отново почва нещо гърло, примерно температура и т.н. и веднага може да се направи сравнението в динамика, ако търсим промяна. Аз имам друг въпрос. Да. След лечение, когато особено е била голяма туморна формация, остава така наречената фиброзна тъкан. И ние, пациентите, сме говорили помежду си, имаме едни такива усещания, като боцкане, престягане и така нататък. Това вие как ще го видите? Самата фиброзна тъкан, вие споменахте в презентацията. Ще бъде като изолатор студено. Но ще видите, че е фиброзна тъкан, да. А не нещо друго. Да. То си стои и го виждате по този начин. Да. Студено. Да. Много психира. В случая, понеже аз съм била много в началото, може би преди колко 5-6 Да не са и повече. Канила съм го на събитие, което съм организирала и съм го дала на десетки хора. И тук не говорим само за хората, които са като нас с вече сериозни онкологични проблеми, а говоря всъщност, това съм го препоръчала на всички тези хора, които го препоръчват за превенция. Защото виждате с примерите, че може да се падне нещо 2, 3, 4, 5 години, докато стандартната медицина, диагностика обхване. Това е нещо наистина велико и другото, нали, да, безопасно, но то наистина е толкова безопасно, че бременна жена може да отиде, бебе може да се прегледа. Мисля, наистина, това е нещо велико от гледна точка на общо взето на превенцията, да стигаме до този момент, в който вече имаме сериозни проблеми. И другото, което е това, което той спомена доктора, че той избира специалистите, при които ги праща. Аз съм била свидетел, аз имам над 20 екографии, имах проблем тук, като седна и като се наведа нещо супер много болки, докато бяхме там, той ми даде контакт за екограф, видяхме, че има прегърната жлъчка. И разбрахме откъде има проблема, че не е сериозен и всъщност там. Аз съм ходила къде ли не. Съответно, имах катастрофа, видя се единствен нерв, който идва от гръбнака надолу по пръста, защото нямам
нали, тук понякога нещо като чувствителност. За мен, точно за мен този човек е великия дар от Бога на всеки от нас. Искрено му препоръчвам на всеки. И това беше да само завърша. С някакви странични ефекти забелязвани ли са при сканиране на тялото? Значи, чувал съм пациенти да казват термоскенер на изследването. Сега и на мен ми е било любопитно, ще сравнявам с същинския скенер. Мога да кажа така нескромно, че е на голяма съпоставимост. Но иначе абсолютно никакви странични въздействия. Представете си, че ви снимат с обикновен фотоапарат. Само, че тук е друг принцип. Апаратът е пасивен приемник на нормално топлинно излъчване. Така че всъщност вие го облъчвате, не той вас. Така, облъчване не е точната дума. Може ли името на гинеколога, диагностиката, Иван Димитров. Димитров. Между прочим, той има още двама съименици със същото име и фамилия. Иван 10 години е бил в екипа на Щерев. В момента е начално хирургично отделение в болницата на Мазнейков, а прави консултации в Адела Фертилити. Така че ако решите Адела Фертилити, на регистратура се обаждате, искате час. Ако пък нещо се налага, ще се чуем, ще ви дам и личния му телефон. А вие в Пловдив къде приемате? Значи аз работя основно в София, но в края на всеки месец хода за по една седмица в Пловдив. Медицински център Света Ана. Това е в Кючука. Кючук. И колко по-рано трябва да си запишем част с тези, които не сме от София? Грубо казано, колко време се чака? зависи все пак, но примерно 10 дена. А на доктор Иван Димитров, бащата Димитър Димитров, гинеколог в Видин. Мисля, че да. Млад. Да, това е да. Познавате баща му ли? Много добър. Вие ли сте от Видин? Пирдоп ли казах? Пирдоп работих, като за съжаление доста по-млад. Там съм работил в болницата Пирдоп, кардиология, отделение. София и Пловдив, това е. По-рано ходих и в Благоевград, примерно, но вече Лок съм бил, Гоце Делчев. Дотежава. Изморително. 22-ро, да. От страната на бившия хотел Плиска. Трети етаж, четвърти кабинет. 22-ро ДКЦ на 200 метра от страната на бившия хотел Плиска. Между Цариградско и трамвайната линия поликлиниката. Колко време горе-долу отнема да се... Индивидуално е, но примерно, грубо казано, час. В смисъл, в началото казах, може да има един къс разговор с пациента като оплакване. Между прочим, питам включително и за прекарани оперативни интервенции, защото примерно секция оправено. Нормално е. Шевове, ръбчета, срастане, дадат един фиброзен ефект. След въпросния разговор, като процедура, дрехата е като изолатор, така че пациента се съблича до кръст. Почва се една серия снимки глава, гърди, корем, отпред, отзад, странично, диагонално и така нататък. Този снимков материал се запаметява, отнема примерно 10 минути, след което вече идва коментара на глас, като гледам всеки кадър и вече в крайна сметка завършвам с конкретна препоръка, ако се налага. Дали за мнение от колега, дали за някакво изследване. Но индивидуално. Понякога, като има някакъв кадър, който не ми харесва или нещо на мен дори не ми е така категорично, мога да снимам, примерно, лява гърда в различни позиции или в същата позиция още един път. Примерно, в началото, да кажем, може да има някакъв фалшиво топъл ефект. Да кажем, банела се е впил тук, мачкал, притискал. Това ще даде някакво отражение. Но пък във времето, когато е фалшиво топъл такъв образ, той почва постепенно с адаптацията на тялото надолу. Докато обратното, истинската патология се държи.
дори следващ момент може да е още по-показано. А извинете, каква е цената на изследването, тъй като всички се интересуват? Цените, между прочим, ги има и в сайта. 120 е най-скъпо. Това е пълният преглед. Добре. На телефона ли сте записването на час? Най-добре по телефона. Няма смисъл да се разкара човек, когато решите в работно време на този телефон. А днес след семинар? Графика не е в мене в момента. Ако се чуем примерно след час макс, може. Между прочим и друго, на листа, на който пише, най-отгоре има всичките ми телефони от координати. Адрес, телефон, има включително и имейл. И съветвам пациенти да не се стесняват, когато има каквито и да е било въпроси. Нещо за споделяне, някакви изследвания, които искам да видя. Може, имам и Viber, има и прес-имейла за обратна връзка. Примерно, пациентът ми праща някакво изследване, което е правено както примерно тук. Отделно пък, ако ми снима и листа, на който аз пиша едно съкращение, гледам съзнателно да не пише имена, фамилии, ще видя как съм запаметил. Ако има някакви въпроси, ще си вляза в архива, ще видя снимки и по-адекватно ще отговоря. Така че за обратна връзка може и по този начин. А само в работно време, събота или неделя не става? По принцип звънат и в неделя. Които сме от провинцията, нали? А за преглед ли говорите? Да, за преглед. По принцип ходих по-рано в събота, честно казвам, отдавна не съм ходил. Значи се поизморявам. Ако трябва някакво изключение, може да се направи, но там не зависят само от мен нещата. Имаме охрана, поликлиниката е заключена. Понякога охраната се сърди, че някой е дошъл, че някой се забавил, иска да си ходи по-рано. А какво е работното време? Между 9 и 6. Други въпроси има ли? Виждам, че интересът е доста голям. Верно ще пусна списък. Чакайте в групата с подробна информация. Ще ви пусна в групата всичките координати, искате ли? Да. За да не се питаме само. Да, адреса на всички. Може ли по азбучен ред? Защото си соса, нали? Ами много благодарим. Благодарим на доктор Маринов. Наистина, според мен беше много полезно и много... Ще ви пожелая да нямате нужда от доктори. Ще виждаме само профилактични. Профилактични прегледи ще имаме винаги. Профилактика винаги има.